Поздравляват всички арменци по света. You have time to start from now, preparation, making friends and everything good to make all around friends around the world. А сега думите ще бъдат много по-малко за сметка на хубавата музика. And now we finish with the words and starts the music. Огромно чест и удоволствие за мен е да ви представя Артур Надосян, неговия оркестър и страхотните момичета от Gypsy Dance Show!
наши оркестры покорно молчат. А цари, да цари, а тиратина, а любви, давай, ой, гитара, не строй. А цари, да цари, а тима, да тима, а любви, ой, гитара, не строй.
от нас въркачка. Тиша дата свети, байсна обачка. Удеви шумете, ден шум, ден шум ес. Не дирих си, не дирих, ворде си румете. Yeah.